утро на всички! Днес ще ходим на една благотворителна кауза за едно момче. Там ще има дрифтове и ще има една кутия за благотворителност, към която може да дарим. Намира се в град Овчеполци. Там си има писта, ще има дрифтове, ядене, пиене и така нататък. Надявам се всичко да е уникално и е време за шоу. Я чуем какво става. Тъкмо пристигаме. Ето е кутията, в която се събират благотворителните пари. Дано времето е хубаво. Тъкмо паркирахме. Дойдохме на време. Предполагаме, че ще е доста добре. Имаме си гривнички. Има ядене, пиене, музика, дори и пожарни. За всеки случай. Все още няма много хора. Доста хора спят. Не са сериозни. Но дрифтаджийските коли са тука. Имаме и музика, малко от бръмчи на тенекия би, ама добре. Тук е паркинга за пилоти. Е, това са дрифтаджийките. Еба си колата. Мале. Взема неговия камък. Защото той нали е 17. Това е брутално, човек. Извънземно направим. Homemade DIY. Един загрява. Я ходим да видим как загряват. Е, човек, това е това да е дрифтаджийска. Еле. Изпуснахме малко загряването, то ние сме малко бавнички, но нищо. Тук имаме още една дрифтаджийска кола. Headlight Elite. Доста автомобили. Това уникална е триска. Триската загрява. Сериозно.
нагря. Това беше страшно. Сега се повозим на Криско колата. Ето го и Криско. На колко години си, Криско? На 15 години и е професионален дрифтаджия. Това му е инстаграма. Какъв мотор е? 2.5 бензин на стероиди. Брутална кола с Headlight Elite. Сега след малко ще ви покажем отвътре какво е чувство да те положат в дрифт кола. Айде, сега почваме. Готов съм. Брутално. Разби ги, Криско. Сега ще стане по-добре, защото гумите не бяха загряли. Втори род.
Това беше брутално, човек. Там оня. Оня да си бъде до... Имаме и народна музика. Ние щехи сме майка и бабайко, ние щехи сме братя и сестри. Ние щехи сме майка и бабайко, ние щехи сме братя и сестри. Както винаги, огладняваме на такива събития. Трябва да си вземаме ядене. Тук е от барака Drift Team. Скара и лакомство. Взехме си 2 кебабчета с фантичка. Се наслаждаваме. Тук са моторите. Има доста интересни. Особено този. Буса. Това Виктор, нямам си идея какъв е човек. Извънземен. Тук имаме и чужди регистрации. Гранд Каньон Стейт. Имаме и скутърчета. Go Racer. Добре, полагаме женски мотор. Сега искам да призова абсолютно всички младежи, мъжаги яки, да се присъединят към нашите игри, които са абсолютно безплатни и са за наистина добра кауза. Победителят ще има и купа, така че ще ви помоля, който е желаещ да се запише при нас там в този ъгъл. Имаме игри с хвърляне на балон, с хвърляне на обруч, пукане на балон, баскетбол, въже, канадска борба, така че ще помоля всички желаещи мъже да се присъединят към нас. Благодаря ви! Айде да видим. Ще успеем ли? Пръсна вода от някъде, ама не знаем откъде. Да не е празнал каза.
Слав и Божидар. Божидаре, айде моето момче. Значи получавате от нас по едно медалче и да сте все така здрави. И така, отиваме си. Повозих малко едни манячета, които искаха да усетят колата. Сега се заминаваме. Тук свършва влога в Пазарджик. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се за повече клипчета, харесайте и споделяйте. Чао!